Чу, добре дошли в епизод номер 36 на Let's Play Mount & Blade Warband с мен, Лейди. Нека да питаме отново за Летипи, че добре дошли в епизод номер 36. Мен Преславите от Рит Иванов и разбира се Лейди Красена, която води нашите победоносни за сега военни походи. И установих, че имам 38 затворника, 38 пленени лорда и тем подобни, което не е лошо. Мисля си сега, че трябва да вземем нашата прекрасна войска, да видим дали не може да попълним набора с наемна кавалерия. Окей. Това са доста пари, но окей, не ми пречи. И да отидем да се бием с лошите някъде. Имаме още към 30 души, които може да попълним в редиците си, но за сега няма да се тревожим за тях. Ами ще отидем някъде в сърцето на Сараницката... Дори не знам как да го... На Сараницкото султанство. И ще се опитаме... Опа, норди ли видях? Ами дайте ги пръснем. О, те се разделиха. За да не страдат много уха. Ами... Общо взето целият епизод предавам просто да се разхождаме и да пленяваме лордове. Понеже... Предвид сложността на... Предвид сложността на това да водим война срещу всички, смятам, че наистина е доста така хубаво да можем да се изправяме срещу колкото се може по-малко бойски. И предвид, че тези хора не разполагат с чисто това са New Enemies Have Arrived. Двама души, които ще бъдат умляни. Просто ако намираме войски, пикофваме войски, пленяваме евентуално лордове и чак тогава започнем вече да водим големи военни походи. Мисля, че това е доста по-печелившо. Защото каквото и да завземем в момента, губим. Просто защото бюрокрацията, начинът по който се управлява храната не позволява нищо по-добре. Сега той се измъква. Аз имам Peasant Womany, имам Farmer, който после ще превърна в елитна войска. Което окей. Идем сега нещо тук друго. Има 12 Vigir Knight-а. Мисля, това е идеално. Ако може да ги пръснем, ще ги пръснем. Срещаме се отново. Еми, значи измъкна си се един път. Може да се измъкнеш пак. Да, те имат добра войска, което означава, че аз със сигурност ще имам някакви жертви. Няма просто да мина и да... Вижте, даже имат голяма конница. Това ще бъде яка битка. Но отново, аз не очаквам да изгуба повече от 15 война. Ще бъде дълга битка, естествено, защото те имат конница, няма просто да бъде прегазване. Опет, тук виждам лордче, може би. Не, това е просто вегирски хорсмен. Но... Имаме много ефикасна войска, нека така го поставим. Имаме много ефикасна войска, която се храни от пари. В момента, в който нашите пари свършат, тогава вече ще стане сложно ние да имаме тази войска, защото ние постоянно наемаме нови войници, които в последствие губим и наемаме нови войници на тяхно място. Естествено, много е лесно да обучаваме войски. Изключително лесно е да обучаваме войски, тъй като имаме тези 16 героя с трейнер скилове на макс. И в крайна сметка, когато взема нещата в мои ръце и създам Велика България, тогава ще мислим за по-интересни неща, но... За да мога аз да създам Велика България, ми е необходимо да огранича броя врагове, които имам. Поради тази причина е малко по-сложно. Очудващо за мен, ние прегазихме тази конница. Очаквах много по-голям отпор. Особено с вегирските рицари, които изглежда не са били особено ефикасни. Но какво да се прави? Хубавото на тази моя войска е, че тя е ефтина, че е елитна и най-силните ми войни никога не умират. Имам 16 война, които буквално могат да се бият срещу 100 човека сами и да спечелят. И най-лошото, което може да им се случи, да бъдат ранени. Което е изключително ефикасно. О, тук имам мамлюци. Сараницки мамлюци, които трябва да бъдат убити.
Затова казвам, че предвид обстоятелствата и предвид морала на войската, най-доброто нещо, което мога да правя в момента е да имам ето тази войска. Единственото, което съква на наемниците е, че нямат добри стрелци. Мисля, имат стрелци, които вършат работа при обсади, защото са с арбалети. Имат големи колчани и могат наистина да стрелят баяно. В крайна сметка войската ни е ефикасна. Въпреки, че може и да не е най-добрата. Но това ви казвам, когато мога да имам 500 души в партито си, ще имам 500 Swadian Knight-а. И когато имам 500 Swadian Knight-а, просто ще минавам. Или 500 примерно... Те нямаха каски, това им беше проблема на хиргитските лансери. Иначе те са супер добри. И ето сега едно затворниче. Пичо, е това е бизнес, разбирате ли? Е това е бизнес, след това взимаме някакви бокуци, които ще продадем. Но нашата работа не е да продаваме бокуци, нашата работа е да дойдем до друг кюба. И да купим храна. Така, да. Защо прехвърля маршалството на Белир Ноян? Ако аз бях маршал, щеше да е толкова лесно. Сега, това бандити ли са? Вижте тези бандити. О, аз сега забравих да апгрейдвам войските. Нищо ще ми простите. Ще ми простите. Тези няма мога да ги... Но отиваме до Дуркюба, за да купим храна, защото проблема с храната е доста голям. Тук какво имаме? Тук имаме само наемна кавалерия. Тук нямаме никаква друга войска. А тези всички, мисъл, що не ги продам? Това са хубави войски. А тук има... Тук има лорд, който не съм видял. Това не е хубаво. Можело е да избяга лесно. Тъй като там имам Prisoner Tower, аз със сигурен, че тук имам. А, момент, сега ще има. Да, нямам Prisoner Tower, т.е. по-вероятно да избяга. Ще го прехвърлим. Ще минем през... засада. И къде са моите нападатели? Интересна засада, прах. Никой не ме напада. Тук ли са? Ето ги. 78 демидж, окей. Вече предполагам, че знам на къде са. Ето ги. Този иска да ме оцели ли? Плоп. Това ли беше? Голямата... А, не, има още един. Който може да... Кампи ли ме? Добре. Още ли имах? Много кофти засада. Можеш просто си отида в... Не, на къде отиш? Да, искам... Искам да отида в таверната. За да си продам затворниците. Това какво е Ransom Broker? Така не ми трябват... 240 за Хъскарлите оферта. Те не мога ли да ги продам? Не. Няма проблем, значи. И така правим малко пари. Винаги мога да се върнем и да си вземем затворниците. Искам да проверя. Имаме 16 затворника тук. Добре. А както споменах, че... 8 Peasant Woman-а. Тези много искам да ги догоня, ама няма да мога. Много са бързи. Да, вече сме на червено. Защото изгубихме Валука. И съответно не получаваме нищо от Валука. Там имаме Dieworks. Които дават бая пари. Добър бизнес са Dieworks. Няма на мога 5 и 2. Не, всъщност тичаме еднакво. В крайна сметка мога да ги гоня. До момента, до който намеря някаква... Някаква е това каравана ли? Фермери. Няма да ги гоня. Няма смисъл. Ще дойдем някъде тук. И ще кампим за... Всъщност буквално ще кампим за някоя сараницка войска. Или може да влезем и да разбием някоя сараницка войска. Дайте да видим тази крепост, която... Оп. А това са фермери. Те няма гарнизон тук. Защо? Защо? Това е толкова тъжно. Това е толкова тъжно, че няма гарнизон. Те не могат да се пазят. То е безсмислено дори да завзема замъка, защото аз няма да сложа гарнизон. Но ако завзема замъка, мога да стоя до него и да чакам някой да дойде.
И да. Сбия с него. Оо. Става, става, бойче. Един хед. Втори хед. Но те подава глава, майма, много високо. Те нямат кой да брани замъкът, факт. Което е... Което е безсмислено, защото, примерно, миналия път тук водихме бати битката. А сега не може да водим битка, защото... Няма срещу кого. Има 20 души. Които ще умрат от наемна кавалерия. И за какво? За да не контролираме ние града. Имам чувството, че саранидите са в много лошо... Много лоша позиция. Имам чувството, че просто трябва да превземем всичко, което имат и... Да ги чакаме, за да разбиваме войските им и да ги пленяваме. В крайна сметка да ги изхвърлим. Ако завземем тяхната територия и я разпределим по хубав начин, би било чудесно. Мисля, би било чудесно. А на мен много ми се иска да повдигам малко левали. Защото се нуждая от точки в Prison Management. Това ще се... Не, не искам награда. Това ще се опитам да ви обясня защо бих искал точки в Prison Management. Ако в някакъв момент... На мен ми трябва много точки в Prison Management. Ако в някакъв момент стане така, че... Дайте малко храна. Има само хляб, навсякъде има само хляб. Това е много лошо. Няма нищо за ядене. Ако имам точки в Prison Management, където сега имам една. Ама аз мога да имам максимум две. Това е лошо. Ще мога да нося 15 затворника, т.е. 15 лорда. Няма значение това, че го мислим, като му дойде времето. Може и да послагам точки там. В крайна сметка в харизма, макар че да дигна още 3 левела ще бъде много тежко. Така, сега завзехме този град, той няма гарнизон. И това, което може да направим е да чакаме. Някой да се появи и да го обсъди. Защото той няма да го обсъди, той ще го... Оп, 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 оп. Ето го. 4-2. Аз съм по-бърз обаче, защото съм изцяло конен. И сега си бием. Мисля, че това е доста добър начин да ги кампим буквално. Relations with Saranid Sultan deteriorate. Сериозна работа, сериозна работа. Колко е това? 80-46. Те също имат добра конница, аз не видях конкретно тази. Ооо. Дела в зъбите на комбайна, както обикновено. Те дори не се опитват. На твоя кон не му трябва глава, не знам как го виждаш ти това, но... Според мен на твоя... Ай, твоя кон е много здрав, бе. Аз този кон го разглобих и е жив още. Е, бати коня, и аз искам такъв. Макар че мод сигурно е по-добър. Това са саранитските чарчери. Които очевидно са доста добри коне. Защото му направих примерно 150 демидж. С 4 хита и не умря. Абе, хубаво е да се чарчва. Аз се отучих да взимам затворници, пленявам само лордове, ама това ще ми изиграва лоша шега накрая. Трябва поне кралете да превземат. Четиримата крале и тогава вече стане мазало. Стално. Попаднат ли в копитата на конницата, става много лошо. Седях мисля някак. А, я чайте, аз съм си преместил. Това на фрапса. Ага. И го места с скриншота. Направих 4 скриншота, за да си го преместа пак. Аре бе, има ли още живи? Вие не сте хора, бе. Как може да сте живи? Отайки. Чай сега, насам ли съм? А, така насам съм. Остава само един. Уф. Айде, съгласих се. А Янчо играе CS. Ето, гледайте, избяга. И лошото е, че като избяга, аз не мога да видя на къде е избягал. Не мога да го догоня, колкото и да ми се иска. Но, видяхме, че стратегията работи, затова предлагам да изкампим поне още една войска. Някой да дойде да завзема вкусното граче, да бейтнем.
Измирано Ян. Окей, сега измирано Ян трябва да дойде. Да си доведе гарнизона. Защото няма да носавам гарнизон в града. Ечете. Ето, почнах да прави гарнизон най-накрая. Това каравангард, те са хънтреси, тези са сърцестри. Точно така. Се забравям да ги апгрейдна. Което е лошо. Така оставам без храна най-вероятно. Да. Проблем е храната доста. Колко е гарнизон? 10! Трайбсмени и скърмишери. Ужас! Явно морала ни също е нисък. Не знам защо. Момент. Нисък морал, точно така. Защото няма разнообразие в храната. Ми ще е хубаво да се сбием някъде. Без бой. Няма. А, тук има обаче някой. Я чакайте. Я да си превзем едно замъче само с кавалерията. Да ги пуснем да се мелят. Да им дигнем малко морала. Искат да се бият. Някакво разбирам ги. О, вижте ги къде са станали. Най-добрата стрелкиня в цяла Каларадия. Лейди Красена. Прави глави от всекъде. Бум. О, то верно го цари. Стига, бе. Това ти късмета. Това е малко високо, май. Ето е главата. Това трябва да е на мушка. Ето искам да сваля. Някой го оцели и Саша умре. А, не, не умрява. Еми, лошо за него, Саша бъде закон. Много демидж. Много, много, много демидж. Това не беше хет. О, може би малко по-добра позиция от тук. О, виждате ви... Мърсенери кавалрито обаче. Не е особено добър авангард за такъв тип битки. Както многократно сме... О, ако мога да го оцеля там. Оцели го, стига, бе. Много демидж. Много далеч. Плак, плак, плак. Наистина, направих адски добре, че рестартирах сейфа. И се здобих с държавна сигурност. Буквално, държавна сигурност сама кери. Вижте просто колко много килове събират. Естествено, мърсенери кавалрито събира също много килове, но за мен лично държавна сигурност е основният виновник. Ние да печелим битките си толкова отчетливо. Толкова добре. Обаче тези стрелци пречат супер много, е той сме си подаде. Изпуснах го. Този път не го изпуснах. Ами май няма много стрелци още. Там се водят. А, не, вот, има още 80 души. А ние губим страшно много хора заради начина, по който седим. О, ето тук обаче главите. Този мъртъв ли е? Този труп, да, стига. Ето тук оцеля. Много добре. Колко апетитно се подава само една глава. Много. Кажи се. Ето там. Как ме го оцелих? Добре, бодна го този път. Ами, е това е един от основните проблеми на наемната кавалерия, че такъв вид боеве е адски слаба. Защото те не са пехота. Реално те имат добра броня, имат каски и всичко, но не са пехотинци, те не могат да ги заместят. Просто се мелят и умират. Опа. О, е това е. И дори няма се опитвам да ги командвам, те почти не умират. Това е много хубавите неща, те почти не умират. Не. Но да, стрелят ги и стават все по-малко и по-малко, ще изгубим числовото превъзходство. Аз не мога да мина. В момента, в който аз мина и започна да налием стрелците, които им пръскат главите, нещата ще се оправят без лично. Това трябва... Значи лошото е, че това го отварям с escape, но не го махам с escape. Да, вижте колко много стрелци. Трябва да ги изтъним.
определено трябва да ги изтеним. Защото правят мега много. И не ги ланхитвам. Това е много лошо. Имат страшно добри броне. Ние ще изгубим битката ли? Защото не може да пробием през елементарната пехота на тиранидите. Е, това е, искаш да превземеш едно малко замъче и какво става? Мазъл. И за какво трябва да стане мазъл, като мога да не става мазъл? Защото трябва да е мазъл. Защото ако не е мазало, няма да е интересно, нали знаете, лесно или интересно. Верно, аз изпратих кавалерията, не на коне, да напада стена на замък и се чуя защо губят битката. Те верно губят битката доста стабилно. Аз тези... Той продължавам. Аз не... Мисля, опасно е, защото... Това да не им намеря главата е по-лошо от това да ги изпусне. Това беше глава, това трябва да е глава. Не, не беше глава, цели този зад него, това беше глава. Поистанихме ги, при всяко положение ги поистанихме. Това не беше целта, сега ще ги доизчистим. Колкото се може по-бързо. Няма да се целим много-много. Ще разчитаме, че просто ще ги целим, каквото и да става. Хоп. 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 А, това беше в кръка. То не умря. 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 Тук изпуснах. Много бързах. Е, сега направили сме каквото сме могли. Това, което може да направим е да слезем да ги бием с меча. Което естествено е... Равносилно почти на само... Не, не искам да бягам. Искам да видя това. О, изкови. Оле-ле. Тази битка е... Може би най-куцата битка в Mount & Blade, която съм правил някога. Да се кача директно с кавалерията нагоре по... А този... Абе, те са много добре бронирани мастър арчерите. Много, много добри стрелци. Много добри стрелци. Фен съм им определено. Вижте колко са корави, бе. Ужас. Бати добрите войници. Не беше толкова силна битка. Имаме 101 ранени, 13 убити. Има ли нещо, което да си хвана? Лутери не, караван мастери не, караван гардове да, моля. Не, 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 да, моля. И да, 3 моля. И те мога да ги взема. Е, такъв проблем. Имаме да попълваме редицата. Тези трябва да станат на хорсмени, тези на камп дефендери и това е положението. Не, не искам, не искам нищо за този замък. Тежко, тежко почва да става, защото не съм напълно сигурен как трябва да спечеля войната. Мога да преземем замък по замък, но не мога да оставам гарнизон навсякъде. Не мога просто да следа и да чакам всеки път. И войските ми да губят морал. Морала естествено след тази битка Еврич, след като половината умряха като кучета. Какво да се прави? Това, което реших да направя, е да събера малко от тези серанили и да ги сложа като гарнизон. Защото не мога да ги пусна да се бия срещу серанили, защото те са серанили. И сигурно би било лоша идея да ги накарам да се бият. Е, да, за какво ги взимам като бягат от партията? Бати нещастниците, бело евриче. Какво се прави? Тотални отайки. И... не знам, не съм сигурен. Пак трябва да се сбия с някого, това е положението. Тези моля да ги хвана? Не, не мога по-бързи с от мен. Пащам някакви сад тук. Какво има? Дайте ги апгрейдна, само те не са готови за апгрейдване още. Тук има... 12 мамлюка, гардове, 80 мастер арчер. Ете, 80 мастер арчер, аз как трябва да ги оправя? Тук какво има я да видим? Ето ги солджерите. Той за апгрейд. Ти ставаш Watcher, вие ставате Mercenary Horsemen, Camp Defender и Sword Sister. Остава Lancer, те стават Horsemen. Те стават Mercenary Cavalry, те стават Caravan Guardове. Hunters и Serenit Footmen. Супер! А не може да ги пуснем да се бият срещу техните, това е проблема. Искам да видя тук с какъв гарнизон разполагат, колко мастер арчера. Предполагам, че доста.
На тяхно място бих сложил доста. Опа. Е, това е моята битка. И ще пием. Това ще бъде последното нещо, което ще направим този епизод. Най-вероятно ще стане малко по-дълъг. Но нека да помелим тяхната войска. Надяваме се, че няма да се бият малките сиренитски футмени, защото това пръстично намаля морала им. Ще ги пратим гарнизон в някои от техните си войски, ще ги пратим гарнизончета. За да пазят. Само искам да ги апгрейдна на мастер арчери, защото мастер арчери са толкова добри. Колкото и да дезертират, нямам нищо против. Това е телефона ми! Няма телефон, който да отнеме тази битка от моите ръце. Този е лош. Много е гадно да се играе на First Person. Знам, че много хора играят First Person, но мен ми харесва да стрелям First Person, защото имам по-добър point of view. Не ми харесва да играя, защото е епично просто да гледаш коня. Бронирания кон, стоманените ръкавици, сребърните мечове. Толкова е епично. Средновековието е бил супер епичен военен период, защото средната възраст на хората е била 25. Всички са си избивали като кучета. Равно те не са можели да остареят, за да помадреят. Разбирате ли, сигурно по един човек в цялото село е достигал възраст от 50 години, защото останалите просто са се избивали като животни. Некви мои набори, ако не да се клали като прасета. Докато 5 годишните или 10 годишните им деца са чакали те да станат на 15, за да яхнат коне и да се бият. Това е много умно. Като цяло в Европа това заедно с негативното влияние на християнската църква през средновековието и кръстоносните походи в последствие истинско мазало е било. Но съм щастлив, че не съм живял в този период в Европа. Изключително щастлив съм. Арбе, няма ли да спечелим битката? Крайно време беше, трябва да направим още един рунд. Това не е проблем. Айде, айде. Нападаме! И партията ни получава 7 морал. Yes! Това е все едно да има още една храна отгоре. О, трябваше да отбия някак. Имате ли още конници? Нямате конници! Атака, мъже! Атака! Покажите им! Сега ще му отрежа кона на главата. Да, аз му отрязах на него главата. Ето, единия кон го обезглавихме. Сега ще го заколят. Аз си го заклах! Моя кил! 180 XP! Лошото е, че с толкова голяма войска много трудно трупам експириенс. Само експириенса, който трупам от партито едва ли не, е адекватен. Кога да се прави? И въпреки това съм умявам да взимам много повече XP от тях, принципно. Особено битките, където мога да се бия с лък. Пичи, това ще бъде края на епизода. Надявам се да ви е харесало. Екерино, сабскрайберино, знаете как стават нещата. Ще се видим с вас отново утре. До тогава аз бях Преславето, да видим нов за вас. Специално от вкъщи. Ще се видим скоро.